Преди 136 години българите казват на света, че не искат да имат граница между тях. Така, на 6 септември Източна Румелия се обединява с Княжество България, въпреки решенията на великите сили на Берлинския конгрес. По традиция, честванията в града по тепетата започнаха с тържествен молебен, отслужен от пловдивският Николай. За да не бъде забравена знаковата фигура на генерал-губернатора Гаврил Кръстевич, в Пловдив беше открит и негов паметник. България дължи много на този човек, затова, защото в паметното утро на 6 септември 1885 година, когато този виш турски сановник, като генерал-губернатор на Източна Румелия, е събуден от революционерите, от военните, и му заявява, че народа и войската са обявили съединението, той се облича и простичко казва: да, господа, съединение, съединение, и аз съм за съединението. А както вестта за съединението се предавала от уста на уста през 1885 година, така и днес родителите предават на своите деца уроците по родолюбие. Сина ми големеше във втори клас, а му обяснявах какво точно се е случило, коя година. Доколко разбира е другия въпрос. Национална идентичност, ние принадлежим към тази история, така че няма как да възпитаваш, тя трябва да... Тя не е вътре в нас. Княжество България и Източна Румелия са се били съединили. Без съединение нищо не се постига в живота. Обединение, съединение, това е основата на всичко, на семейство, на всички ценности. Съединението е сила, без която ние нямаше да бъдем толкова горди българи. За да оживее историята и да докосне сърцето, така както през годините назад, важна роля отново е поверена на Комитет Родолюбие. Да признаваме исторически събития, за да може младото поколение да вижда нашата история наживо. Във възстановката участват близо 100 човека. Най-малкият участник е 3-месечно бебе. Трябва да предаваме историята от поколение на поколение, да не се забравя, и затова ще участваме с дъщеря ми, която е на 3 месеца.